като дори примерно в чистенето да си хендмейд, нали, да обичаш да измайсторяваш някакви работи, да си имаш свой подход за подреждането на нещата, да вкарваш някакви арт подреждания, нали, някакви арт, знам ли и аз, надписчета по бурканчетата. Нали, тук Тони се, нали, тя дава съвети, но винаги гледа да ги върти около прането и, нали, нали, прането, защото тя, все пак на нея това е продукта, тя продава прах за пране и прах за съдомяване и такива неща. Докато при тебе фокуса да е по-скоро арт подреждане, нали, как си подреждам работното място, как си нареждам диванчето да ми е такова естетско. Нали, защото един артър, нали, той вижда тези неща. Нали, естетиката, обича да си нарежда възглавничките, как точно си ги нарежда тия възглавнички, така ще се стоят композиционно добре. Нали, вижда ги, нали, една домакиня вижда нещата, всичко да е чисто и за нея друго няма важно. Докато един артър, за него е важно, освен да е чисто и да е естетско. Така че пробвай по принцип тази тема е много силна в TikTok. Много е силна, така че това, че веднъж не се е получило, не означава, че, нали... Да, просто почувърка я. В нея има много хляб. Да, има много хляб в тази тема. Обаче нямаш коментари никакви. Значи хората записват, споделят, което е яко. Стикери, салфетки и способът. На кое видео имаш? Как правите картинката Бойдето? Бихте ли споделили и кутиите откъде са? Как правите картинките върху Бойдето? Ами разкажи как ги правиш. Как ги правиш? Ти ли ги рисуваш или ги взимаш от някой? Не мога да го пуска примерно като... Ами, зависи вече от това каквото иска клиентите. Някой ми праща, даже в последно време с изготови картинки ми изпращат и така. В смисъл, те си харесали нещо и вече... И ти ги донагласаш. Реалност ми е... Да. Ами, направи го по този начин. Обясни, че някои от картинките реално ти ги подбираш, а доста от клиентите реално те вече са си харесали картинки и ти просто ги взимаш и ги слагаш върху, нали, там в машината, показваш как ги правиш в машината и как ги таковаш, нали, щамповаш. Покажи го, това е хубав въпрос. Чакай, ще го лайкна да имаш. Хубав въпрос е как може да направим поръчка. Този въпрос също може да го отговориш публично. Нали, как може да направим поръчка? Обясни, нали? По принцип може да ми пишете тук в лични, но в Инстаграм е по-удобно, защото комуникацията става по-лесно, примерно. И нали, изписваш самия Инстаграм. Но да, отговори на тези въпроси публично. Едва ли има жена? Така е. Едва ли има жена, която не се чувства поне малко? Това, което е това.
Едва ли има жена, която не се чувства Където ти е избухнало, качи го и него, пинни го и него най-отгоре. Да. После ще ги променим тези пинове, но за сега качи го горе да се го имаш и него. Добре, яде да анализираме, защо тези трите са ти избухнали най-много. Подачата на бебето е първото представяне на бебето пред обществото. Това е денят, който твоите най-близки жени се събират и му наричат светло бъдеще. Меселът и питката имат главната роля на бебешката погача. Докато орисниците държат месала над главите на майката и бебето, питката се разчупва и се поставя парче от нея в него, както и парички и дребни монети. Моя клиентка искаше да изработя месал и към него да добавя води за бебето в същия дизайн. Карти за орисниците и стикери, които да залепи върху салфетките, чашите и чиниките на нейните гостинки. Въпреки това, че трябваше експресно да изпълня тази поръчка, понеже празника наближаваше, мисля, че се получи доста сладко. Ти как мислиш? Ако още не се познаваме, аз съм Анжела и съм тук, за да ти нося вдъхновение с моите идеи за подаръци. Тук, само да ти кажа, имаше една много голяма пауза в говоренето. Изрязвай ги тези паузи. Да. Просто TikTok изобщо тези паузи не ги обича и... На празници и пътувания. Подачата на бебето е... Едва ли има жена, която не се чувства поне малко прецакана от факта, че докато тя е в бол... Една майка ми писа с молба за помощ. Искаше да изработи оригинален и персонализиран подарък за учителките в детската градина на нейното детенце. След доста чудене и умуване, какъв е точно този подарък? Една майка ми писа с молба за помощ. Искаше да изработи оригинал. Откакто се е родил Антуан, държа рождените му дни да са приказни. Нощта преди неговия ден украсям стаята на целият ми хол до първи петли. Избирам всеки елемент от украсата да е тематичен с владението в момента. Но когато и да съм тръгнала да поръчам украси, всеки път се случваше да нямат всичко, което искам в една тема и трябваше да поръчам от поне два сайта, което значеше още сервиране в интернета и пари за доставка. Ето защо, когато изработвам украсите за вашите бебешки погачи, държате да са ваш индивидуален дизайн и да включат всичко, което ви е необходимо. В случая майката на Димитър искаше да й заработя месал, карти за орисване и топери за лапини. А ти имала ли си такъв проблем с украсите, когато си поръчвала? Аз съм Ани и съм тук, за да ти нося вдъхновение с моите идеи за подаръци, организация на празници и пътувания. Откакто се... Иначе как върнат поръчките? Имаш ли поръчки? Имам, да. Значи, последният ми разговор за 15, като повечето към 100 лева. Повечето поръчки са за 100 лева. Да. Супер, това е много добре. Много малко са малките, които са с малко елементи. Супер, това е много добре. Ти реално, значи менторската програма добре вървиш. Изплащаш се съвсем спокойно. Да, и мъжът ми също вика, ето сега с тези пари се плащаш нещо спокойно. Да. Да, супер, много яко. Добре, това е много добре. Това е супер. Щом имаш поръчки, значи Да, кажи. Даже сега се увеличих с някакви левчета там и